Здравейте! Казвам се Мила Пеева и посещавам Българското училище Свети Кирил и Методий във Виена. Днес ще ви представя моето училище, като ви покажа сградата и ви разкажа малко за него. Така, ще започна с следните 4 любопитни факта. Първо, кога е основано. Второ, как са провеждали занятията. Трето, къде се е помещавало. И четвърто, какви допълнителни дейности са се извършвали и как са се празнували празниците тогава и сега. Първият факт е, кога е основано Българското училище. Идеята се е зародила през 1991 година, след като всички държавни училища за деца на дипломати са били закрити. Госпожа Караславова е търсила варианти под каква форма да се създаде училище, в което децата могат да изучават родния си език. На 31 януари 1992 година училището официално е регистрирано като дружество с обществено полезна цел. На 3 февруари през същата година започва провеждането на първите учебни занятия. Вторият любопитен факт е как са се провеждали занятията. Първите преподаватели са били господин Тодоров, госпожа Владикова и госпожа Иванова. Занятията са се провеждали веднъж в седмицата, като са се изучавали предметите български, литература, история и по-късно география. В началото са започнали с около 15 деца, които са се обучавали в смесени паралелки в 11-класна система. Третият факт е в какви помещения са се провеждали занятията. Първото помещение е било в хотел за гостуванията Папагено на Виднер-Хаупттрасе. Госпожа Владикова сподели в един разговор, че за нея това е бил периода на папагала. През 1993 година занятията са се провеждали в залата в двора на посолски комплекс на Кюнплац. През 1994 година посланникът Киро Галев подарява стаята на 5-ти етаж. В същата година, малко преди Коледа, отец Светкин осветява апартамента и от тогава училището се нарича Свети Кирил и Методий. По-късно училището получава зелената зала в сградата на постоянното представителство на улица Рехте Винцайле. А от няколко години училището ползва и синята зала, която се намира в същата сграда от дясната страна. Следният и най-интересен факт е какви допълнителни дейности е имало в училището и как се празнуват празниците. Дейностите започват да се развиват чак когато има помещения. Първата дейност са били народните танци. След това са започнали занятия по театрално майсторство. По-късно имало работилници за традиции и обичаи и клубове като Млад художник, читателски клуб и други. Празниците са се празнували много често в двора на посолски комплекс, но и в дом Виткенщайн. Сега се провеждат тържества за Коледа, Баба Марта, 3 март, 24 май и откриването и закриването на учебната година. А за първокласниците всяка година се организира празник на буквите. И така, това бяха любопитните факти, които иска да споделя с вас за Българското училище Свети Кирил и Методий във Виена. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам прекрасен ден!